Здравейте, дами и господа, Кръстон ХГ и това е следващия епизод от Dragon Hunter с име Ско. И да, здравейте хора, аз съм Ско ХГ и днес отново сме в Dragon Hunter сам с съответните. И гледах на Stone Strike. Аз чух, че се чувам всъщност, но вие няма да го чувате. Така, за малко ще се установим в тази мина, решихме така. Но нека си намалят чутковете. Добре. Записваме. Не знам какво ще бъде. Може би щяхме да имаме още един човек, който щеше да играе с нас, ама... И все още не се знае. Това е Сардин. Ама той не е сър. И този човек всъщност е ранговете. Така знам, че казахме, че няма да добавяме хора в сервера, но така се оказа, че... Не се знае. Да. Просто. Възможно е той просто да иска. Защото и той не знае, що иска. Що не иска. Първо вика, че иска, после не иска и... Ако не сте разбрали, просто ние играем с Майншафтър, просто да си виждаме нашите ските. А него някакъв проблем му е Майншафтър. Да, каза, че не му харесва. Всъщност той като приема вчерата е премиум аккаунт. Да, той ние имаме премиум аккаунти, ама... не играем много с тях. Играем си с кракета, не знам що. Не знам, наистина имаме премиум аккаунти, ама просто не си играе с тях. С тях е ясно. А мене не ми е там. Ти твърде много освети. Кой левел си? 5. Аз съм 14. О, ти си изкопал това си пак. Ай, нали отива с... Диаманти. Не в чест, вече съм мен. Я ги дай. Да направя дъма пик, ако намеря лава. И всъщност благодаря ви за тези 5 сабскрайбера, които имам. Да, още да мога си направиш гивауей. Аз на първия ми канал мислех да правя 6 сабскрайбера. Нещо имах. Даже мисля, че вече имаме. Не, само. За сметка на това, че не бях качвал 2-3 дена, качих 3 клипчета вчера на Dragon Hunter. Смисъл хора, по принцип този survival трябваше да се състои само от нас. И после и Ранго реши да се присъедини, ама... После нещо... Да, и той веднага... Понеже големия премиум аккаунт и какво ние имаме, ама не играем с тях, нали? Да се насерели. Аз то намерих мина с Ендър Федерас. Това сме един тип. Силно клипа. Боирам бе. Просто сме яки и не ми се играят.
И ние ще качваме клипове спокойно в премиум сервери. Също там е твърде голямо. Да. Ама да покажем и ние, че имаме премиум аккаунти, не да изглеждаме като изглеждаме се на лъжи. Аз пара да си направим Iron Bron и се качваме нагоре. Днес мисля да кача повече. Не знам, би трябвало, мисля, че не... Може да направиш на клипчето, където изтегна. Какво? Клипче... Ти ли искаш? Аз. Да, много ми е интересно. За първи път се чудам. Има клип. Шибам клип. Помежду другото, ти гледали ме клиповете с... Аз тук пусти. А ти моите си гледай. Ами аз това канал не го намерих. Школа. Слайм! Чук намерих слайм. Слайм? Да. Школата са много яки. Ето виж. Ти си го убил. Смърт за неверник. Ще не убираш Айрона. Аз Защото вече имам много 40 Айрон. Аз тук малко гравъл ще взема. Не е смисъл, сега като се качим горе да имаме... Ми смисъл, диамантите ни останаха в чест. На тебе. Сериозно. Всички да имаме чест. Да. Чего и надо телепортировать? Наверное, даже если не Нека да надолу беше. Мале, съвсем другарни. Ето е бе. Да. Ау! Именно где критика начал убить. Аз пак вземем чисто. Пълен съм с бакуци. Чакай да се като канал Айрон. Че аз малко ще изхвърля бакуци. Ще Да, и крафна. аз надявам поредичката да ви харесва. И мисля, че предполагам, че ще бъдем заедно. Само ние двамата. Всъщност не се знае, защото и Ранго му е. Ранго още не е решил. Ако... Малко пържал. Не, имам достатъчно. Всъщност дай. Не е лошо да имам повече. Да, това е. Мали, пълен съм от бакуци. Искам да се изпразня. Абе, пълен съм с щитни. Аз всъщност ще направя едно нещо. Пълен съм с щитни. Дай вълна. Легло аз вече направих. Не отивай на ония тунел, защото си изхвърли букуците. Ами аз само си направя гащи и такова и мисля да се качвам нагоре. Или да търсим да я качвам нагоре. А спа. Нещо. Да си направя. Вече. Дома кирката в тебе, нали? Да. Ще открадна малко. Оп.